Добро утро, приятели! Аз съм Кати и добре дошли отново в моя канал. Честит празник! Днес е 22 септември и е ден на независимостта. Днес за закуска ще си направим цветни палачинки. За целта ни е нужна една голяма купа, брашно, 2 яйца, сол, захар, мляко, масло, кора от лимон, ванилия и 2 сладкарски бои. Аз съм си избрала синя и зелена. Ако вие искате други цветове, направете я с други цветове. След това започваме да готвим. Първо слагаме яйцата, които се щупи така. След това слагаме сол, малко сол, захар и сега ще поразбъркаме малко с миксера. И сега ще започваме да разбъркваме. И слагаме брашното. Сега ще сипваме млякото. И сега слагаме ванилията. Аз ще сложа 2 капки ванилия. Сега слагаме лимоненото кора. И сега ще започнем да разбъркваме. И сега сипваме 2 лъжици масло. Сега ще оставим миксера на страна. Взимам купата. Сега разделяме сместа на 2 равни части. И сега взимам синята боя. Ще започна с моя любим цвят, синият. И от боите слагаме по много малко. Сега ще разбъркаме, за да стане желаният ми цвят.
получи се нещо като зелено, така че ще сложа още малко синьо. И започваме отново да бъркаме. Получи се зеленикав цвят заради палачинковата смес. И сега ще започнем с зеленото. Вече, приятели, котлонът, вече се преместихме на котлона и ще започваме да готвим палачинките. За по-удобно аз си ги сложих в шишенца. На загрятият тиган ще го намажем. И ще започнем с първата ни палачинка. Сега ще започнем. Ще обърнах я малко зле. Мисля, че тук ще трябва да има песен. Приятели, можете ли да обръщате палачинката с тигана? Ето така. Напишете долу в коментарите. Вече, приятели, палачинките ми са готови и съм си приготвила шоколад, мед и домашно сладко. Аз ще я намажам с шоколад. И вече палачинката ми е готова. Това е моя вариант за цветна палачинка. Абонирайте се за канала, цъкнете лайк бутона и приятен апетит!